Здравейте, намираме се в Underground Studio и вие сте с Мерис подкаст. Днес на гости ни е Борислава Попович, бизнес дама, любвилна майка, тази дума ми е трудно да я казвам, и човек, който обича живота. Здравей, Мери, благодаря ти за милите думи. Изключително е приятно да гостувам тук. Забелязал съм, че ти каниш много интересни гости и винаги ми е интересно да ги гледам. А пък и въпросите са ти доста провокативни понякога. Понякога. Сега ще видим дали е така. Добре, нека да започнем сега с това. Можем ли да кажем, че зад една успяла жена стои един успешен мъж? Знаем, че твоя мъж Ален е един от пионерите в дигиталния маркетинг вече от 20 години, ако не и повече. Моя мъж ми е говорил много за него. С какво ти помага, на какво те учи, с какво те вдъхновява? Ален, освен че от 20 години в дигиталният бранш, ние сме и от 13 години заедно и сме да твърдя, че се учиме както професионално, така и в личен план на доста неща. Споделяме както така различни работни ангажименти, така и ги комбинираме и с личен житейски опит. Смело мога да твърдя, че той беше човека, който всъщност преди може би 9-10 години ме потикна да тръгна по моят собствен професионален път и определено заставам за твърдението, че за всеки един успешен мъж седи една успяла жена. Не се приемам себе си за такава, но всъщност успехът всъщност е... Да. И успехът се определя от това, което ти искаш, чувстваш, и важно да се чувстваш удовлетворен. Според мен ти се чувстваш така изглеждаш. Вие отглеждате детето си по доста интересен начин. Ти си от щастливките, които имат братя и сестри. Но мислили ли сте си Али да има, вашата дъщеря, братя и сестри? Обмисляли сме го не веднъж, но всяко нещо е с времето си. Прекрасно е да си от по-голямо семейство. Моят брат и сестра са значително по-големи от мен. Сестра ми е с 10 години по-голяма, брат ми с 12. И аз така, както се казва, изтърсака, бях жертва на техния пубертет и общо взето като цяло много е забавно да растеш в голямо семейство. Със сигурност е по-добре, отколкото да си едно дете, но вярвам, че всяко едно нещо се случва в правилният най-подходящ момент. Ален, има ли брати и сестри? Не, няма. Неговото мнение по въпроса какво той иска ли и чувства ли се добре като човек, който няма, нали... В смисъл, казвам го от гледна точка на това, че примерно аз винаги съм искала да имам по-голяма сестра, но никога не съм съответно имала и съм си го намирала в лицата на приятелки. Той е отраснал едно дете, той също подкрепи идеята, че по-голямо семейство е по-весело, но също така ти знаеш, че живеем в много динамично време. Ние двамата сме изключително активни, работиме, неспирно и пътуваме, опитайки се да съчетаваме двете неща. А пък създаването на дете едно на ръка, но вече всъщност да инвестираш енергията, времето. Голяма отговорност. Изключително голяма отговорност, точно така. И т.е. чакате момента да се почувствате готови отново и сигурни, че и двете деца ще получат пълното ви внимание. Точно така. Правилно съм те разбрала. Добре, колкото и да обикаляте света, вие много обикаляте и двамата сте балканци. Какво е еднаквото и различното в твоята култура и неговата култура? Веднага казвам. Това е страхотен въпрос. Сърбите са изключително емоционални. Още когато се бяхме срещнали с Ален, нашите взаимоотношения бяха много крехки тогава, защото той така говореше на висок тон, размахваше много ръце, типично по-сръбски. За мен това беше така невиждано поведение до момента, а всъщност той дори когато е спокоен, се изразява доста експресивно. Разбира се, така с течение на годините той се балансира, нали, намерихме правилния път и правилната комуникация един към друг. Определено сърбите са много
как да кажа... Импулсивни? Импулсивни, да. Това е различното, а пък еднаквото, то е ясно. Балканци. Да, в това няма как да избягаме. Добре, разкажи ми... Значи ти си всъщност много интересна в това отношение. Като майка, моето лично наблюдение. Изключително грижовна си, но в същото време си много смела в изборите на това как примерно да обличаш детето си, на какви курсове да я запишеш и така нататък. Много те моля, разкажи ми за курса, който беше записала за етикет. Още когато... Преди да стана родител, винаги съм си представила, че когато настъпи този етап, още преди да детето да тръгне на училище, ще искам да я записам на всякакви възможни курсове, за да може самата тя да видя какво я влече, какви са нейните интереси, а не самата аз да й кажа, ти ще учиш това, ти ще правиш това. Искам да видя какви са нейните таланти. Съответно, курс от поетика беше някакси, стигнахме до него по естествен път. Няколко пъти седмично е вода на различни курсове, които са свързани така, нали, естествено съвсем по-детски, но обясняват как правилно се държи в обществото, за различни моменти от живота, как е правилно да реагират, т.е. да подпомогнат нейната емоционална интелигентност да върви в правилна посока. Какви други различни интересни курсове на какви други различни интересни курсове си я записвала? Тя все още е сравнително малка, на 4 години и половина. До момента е този курс, плюс курс по английски и отделно ходи на частна занималния. Разбира се, не крия, че е доста трудно, така като активно работещ човек, да успявам логистично да се придвижваме ежедневно така до всичките точки. Бабите, дядовците изключително много помагат, за което съм много благодарни. Сметлийка, да. Да. Съответно, сега вече сме подходили в процеса, в който да я запишем на ежедневна детска градина, но тъй като пък ти знаеш, че ние доста пътуваме и някак си знаем, че когато тя стане първи клас, пътуваниците ще бъдат доста по-ограничени, затова в момента се опитваме да вземем максимум от това. Това е доста похвално, че сте го помислили, защото ние вече сме в този период, в който Боби е на училище е изключително трудно. Съобразява се всичко с ваканциите. Въпреки, че има варианти, нали, да освободиш за една седмица, но после тази една седмица се наваксва много трудно. Да, освобождаваш детето за една седмица, след това той се връща с стен на училище. Да. Болничния. Позволяват, между другото. Пуска се специална молба и директорката ти позволява детето да отиде на лагер, но само ако е спортен лагер. Нали, има значение къде отиват. Добре, ти много усърдно се грижиш за външния си вид. Всичко е умерено и естетически. Но, както виждаме, в България или не само, минават много сериозно границите. Каква е твоята представа и каква е твоята граница за естетична красота? Да правиш всичко, което искаш, без да минаш границата. Въпросът е на лично усещане. Знаеш поверието, че за да се чувстваш красив отвън, първо трябва да се чувстваш красив отвътре. Така, минавайки годините, стига до момент, в който се замислиш за процедури, които никога не си помислил, че ще се подложиш на тях. Не мога да кажа, че имам някаква граница, защото днес е за днес, утре за утре, а пък всъщност, както ти спомена, някои хора доста, нали, прекаляват с естетичните процедури, но пък, виж, за теб това е прекаляване, за тях те се харесват така, нали, то всичко е въпрос на гледна точка и как се, самите хора как се усещат. За мен аз лично се старая да съм сравнително по-внимателна. Случвало се и аз да допускам грешки в някои корекции или да прекалявам с дадени процедури, но пък от всяко нещо се взимам урок. Важното е, че успяваш да се вземеш урок и спазваш границата. Абсолютно е така. Твой бизнес е доста специфичен. В смисъл специфичен, зависи от гледната точка, но специфичното може би е, че работиш основно с млади хора. Конкуренцията е голяма, обаче как успяваш да задържиш млад персонал?
който се говори, че не е много устойчив и дисциплиниран. С какво си се сблъсквала? Доста често чувам, че младите хора не са достатъчно мотивирани, че са по-мързеливи. Аз не смятам така. Има изключително интелигентни млади хора, но ето тук идва момента, че те по-скоро, използвам думата нетърпеливи. Те искат да бъдат на върха на пирамидата, без да са изкачили този път, без да са дали малко повече от себе си. Тук е момента, в който на нас ни се налага да инвестираме повече и от наша страна търпение. Това е двупосочен процес. Съответно, не само търпение, но да се старам да й даваме повече знания, повече да разговаряме с тях. Относно конкуренцията, абсолютно е така, но конкуренцията е тази, която държи пазара жив. Реално, ако нямаше конкуренция, ние може би нашето ниво щеше да е тук с конкуренция, ето тук. Факт, да. И все пак не може да не е имало ситуации, в които си ядосвала на някой, който всъщност виждаш, че той не реагира, защото е глупав, реагира така, защото е глупав, а по-скоро защото е млад. И тук по-скоро идвам, как да го кажа, на 20 в дадени ситуации няма да помислиш как може това да повлияе на теб като професионалист и съответно клиентът ти как може да реагира на това. Точно така. Работата с млади хора е много динамична. Така с годините направихме впечатление, че наистина има прекрасни хора, които искат да работят определено нещо, но не им се отдава отвътре. Не, че нямат желание, старат се, но не се получава по начина, по който трябва да стане, за да бъде крайният клиент доволен. Стараеме се с постоянни обучения, пак казах, с търпение, с обяснение. В крайна сметка, ако в действителност кадъра не е подходящ за нашия тип работа, сядаме, разговаряме и така с изключително позитивно и добро отношение се разделяме. Надявам се наистина да си добра. Защото съм те виждала в доста строги светлини. Не, това е хубаво. Трябва да има баланс, иначе ти се качват на главата. Добре, ти не говориш много за работата си по принцип. Нали? В отделни ситуации, може би само на близки приятели. В социалните мрежи не срещаме много за работата ти. Но може ли да не се похвалиш с първия ти клиент, с който си постигнала голям успех и как те е накарало да се почувстваш това? Мери, виж, аз не съм сигурна, че искам да говоря за клиентите, като брандове, като имена, но пък ето тук ще използвам думата, която ти спомена, успех. За мен успех е, че ние вече сме 9 години на пазара, в изключително голяма конкуренция, в нелоялни практики. Оцеляхме по времето на COVID, когато ивент бизнес и фейс-ту-фейс рекламата тя просто не съществуваше. И всъщност, благодарение на нашите клиенти, успяхме, оцеляхме и това е успеха, с който всъщност се гордея. Имало ли си някои гафове, които... Един гаф, който продължава и сега да те кара да се смееш? Нещо глупаво, може да... Имахме една ситуация, но не си спомням тя преди колко години беше. Трябваше за един от столичните търговски центрове да направим коледна украса. Съответно, един от нашите доставчици, които използвахме, беше така си свършил отлично работата, беше декорирал една прекрасна шейна на дядо Коледа, но в един момент от търговския център ни се обадиха, че главата на единия тален е паднал. Съответно, нормално деца катерят се, така. Съответно, в последствие ние се обадихме да коригират главата на Лен, да поставят, да измислят някакъв начин, или ако трябва да поръчаме втория Лен, въпреки че нямаше за кога, защото бяха коледни празници. Доставчикът ни каза, ще я коригираме, има как да я залепим и да я върнем на мястото. Съответно, те потвърдиха, че главата е поставена на място, всичко е наред. Обаче, на следващия ден ни звъни отново клиента и казва, вие видяхте ли Елена как изглежда? При което, аз отговарям, знаем, че е поправен, че главата трябва да е на мястото и те ни пращат снимка и всъщност нашия доставчик беше увил Елена с едно изключа бинтовано, с едно отзашени и рогата му бяха супер странно поставени.
И това до ден днешен просто си спомням как пък след това други хора, които бяха обикали търговския център, бяха снимали този елен и го бяха шервали в социалните мрежи. И просто това е една ситуация, която до ден днешен така ме кара много да се смея, защото, виж, дори да имаш доставчици, с които работиш доста години, винаги има нещо, нали, дори да имаш изградено доверие, винаги трябва пак да си провериш да провериш сам какво се е получило, така че този травмиран коледен елен остана и моя забавна травма с годините. На която те е научила да бъдеш по-внимателна. Определено. Така, не мога да не те попитам за пътешествията. Всъщност това ни е едно от моето лично голямо желание да те поканя тук, защото ти не спираш да пътуваш. След COVID хората почнаха да пътуват като луди. Това е нормално. Нали? Седяхме 2 години затворени. Никой не обича да си стои вкъщи по цял ден и то затворен принудително. А още повече, когато си по майчинство. Да. Тогава се западна периода. Между другото, ме замисля много сериозно за това. С мъжа ти и с Али заживявате много често на различни локации. Кажи ми, къде хората за теб са били най-близки, къде са били най-шумни и къде най-тихи? Знаеш ли, всяка една локация крие своята магия, своето очарование. Много зависи, когато пътуваш, с какво настроение си отишъл, с каква нагласа си, в какъв етап от живота си. Това много по този начин се определя как ти възприемаш самите хора, самата държава. Най-тихи, може би, определено в Азия. Така съм ги усетила. Техните храмове, будизма, тяхната смиреност, тяхното спокойствие, което носят. Най-шумни, разбира се, сърбите. Не знам, второ мнение има ли? Да, определено сърбите са най-шумни. Най-близки... Това е интересен въпрос. Най-близки, като изключим отново сърбите. Така. Може би като темперамент, като начин на забавление, може би това са гърците. Знаех си, че това ще кажеш. Да тебе Гърция ти е в кръвта. Да. Кажи ми за последните 2 години, колко държави обиколихте? Вау, много. Не знам. Пътуваме всеки месец. Даже се случвало ни се с Ален да обсъждаме следващата ни дестинация. В един момент да се усетим, че ние примерно преди години и половина сме пътували там и двамата да сме забравили. Не съм ги смятала, но определено за мен Тайланд остава фаворит. Спомена Тайланд, ви заминахте съвсем скоро се върнахте всъщност, мисля, че месеци и нещо, но заминахте с Али, защото има пътувания, на които не я взимате. Какво е да пътуваш в екзотична страна, с малко дете? Как организираш багажа си? Въобще тя как се почувства там, защото вие обикаляхте постоянно. Ти беше много активна в социалните мрежи. Не знам дали се дължи на нашият богат опит, но за мен пътуването с малко дете е прекрасно. Това ни кара да се чувстваме и по-пълноценни заедно, особено като пътуваме цялото семейство. С багажа изключително лесно се организира. Когато заминеш на топло, както се казва, особено пък Тайланд не е претенциозна държава, слагаш едни джапанки, няколко рокли. Винаги съобразяваме задължително с страховки. Винаги. Когато отидеш на такава дестинация, независимо от каквато и да е, винаги проверяваме за всеки случай къде има болници, всичко се случва, но лесно да се пътува с дете, защото Али като всяко малко детенце харесва да тича боса по пясъка, да яде пресни плодове, да се забавлява. Смея да твърдя, че тя е достатъчно общителна, няма проблеми така да се адаптира и комуникативна е и печели нови приятелчета от различни нации. Благодаря ти, че беше мой гост. Пожелавам ви още много пътувания на дестинации, на които не сте били.
и винаги да имате красиви моменти. На вас също ви благодаря, че слушахте и гледахте и също ви пожелавам много пътувания. До нови срещи!